Доктор Бакалов, какво е състоянието на пострадалите при тежката катастрофа на пътя Главиница – Радилово? Има ли такива, които ще останат на лечение в болницата? За съжаление, днес отново неразумно шофиране доведе до тежко пътно-транспортно происшествие. След 19 часа бяха докарани при нас 5 човека с екипи на Центъра за спешна медицинска помощ. След удар на 2 автомобила челно. В единия автомобил се е движило младо семейство от София. На задната седалка е бил 14-годишният им син. Той е с фрактура на ломбални прешлени, тук и с един хематом на лявото око, доста голям и отточен. Направихме изследвания, извикахме консултанти и се взе решение детето да бъде транспортирано в УМБАЛ Свети Георги за допълнително лечение и диагностично уточняване. Неговата майка е приета в хирургичното отделение за наблюдение с множество хлузни рани, а бащата е с фрактура също на ломбален прешлен, приет в неврохирургичното отделение на МБАЛ Пазарджик за лечение. В другия автомобил се движили двама човека, една пътничка на 26 години, която е с фрактура на лявата ръка, мишечната кост, приета в ортопедичното отделение, и един мъж, който е водач на автомобила на 41 години, който е приет в неврохирургичното отделение с комоцио, една голяма рана на главата и с рана и фрактура на едната подбедрица.